И сега най-бруталното. Според последното изследване, носенето на маска ви прави по-податливи на заразяване от вируси, включително COVID-19. Ето как. Спадът в нивата на кислород в тялото или така наречената хипоксия, отбелязан в много проучвания, е пряко свързан с увреждане на имунната система. Сега става малко по-трудно за разбиране, но бъдете с мен. Това, което се случва в телата ни е, че намаляването на кислорода причинява скок в нивото на съединение, наречено хипоксииндуцируем, фактор 1. След като това съединение скочи, то от своя страна инхибира производството на Т-лимфоцити, от които се нуждаем, за да се преборим с нашествениците и инфекциите. Още по-лошото е, че липсата на кислород стимулира мощен инхибитор на имунната система, клетка наречена ТРЕКС, което от своя страна прави тялото на човек склонно към заразяване с вируси, включително COVID-19 и по-тежко преодоляване на споменатото заболяване. Айде още веднъж да повторим заключение. Да сме сигурни, че сме го разбрали. Поред